Окей. Наблюдавай дъха си. Наблюдавай го, как се вдига и как се спуска дъха ти. Как се вдига и как се спуска дъха ти. И почувствай тялото си, както е така. И как дъхът циркулира нагоре-надолу, нагоре-надолу. Сега си поеми дъх дълбоко, задръж и заедно с това престегни цялото тяло. Да. Отпусни. 1, 2, 3 нормални дишания направи. И след малко пак същото, ще поемеш дъх и ще го задържиш. Хайде сега. Напомпи много. Задръж. Стегни цялото тяло. Стегни. Отпускане на всичко. Нормално дишане, нека да се възстанови. И отново. Поеми дълбоко дъх, дълбоко и задръж. Сви тялото, всичко, всяко едно мускулче, навсякъде всичко, още. И отпусни всичко. Възстанови дъха до нормален. Позволи му да се нормализира и отпусни всичко, цялото си тяло. Премини през главата, отпусни скалпа, тила и темето, очите, клепачите, бузите, врата. Отпусни челото още веднъж и още веднъж бузите и очите, или цялото лице и врата. А заедно с това и вътре и мозъка, едно успокоение, отпускане с доверие в живота. Отпусни врата си и всички клетки на щитовидната жлеза вътре и целият врат, трахеята, отзад, гръбнака през врата, който минава. И сега през този гръбнак мини надолу, през цялото тяло, долу чак до таза, опашката. И подай сигнал за отпускане при издишване на цялото тяло. Отпускане при издишване. И продължи да го подаваш този сигнал, който тръгва от главата през врата и надолу при издишване. И през гръбнака долу влиза в таза и в бедрата и в пръстците и в целите крака, през нервите. И при издишване отпускане. Просто си кажи на ум сега на тялото. Отпусни се, мое добро тяло, обичам те. И отново при издишване, като усещаш тази вълна от главата, врата надолу, гръбнака, ръцете, краката, отпусни се с любов. Кажи му го с любов на тялото си. Отпусни се, обичам те, мое тяло, отпусни се. Сега, както се отпуска все повече, вече автоматично при издишване, при всяко едно издишване, залей тялото с любовта си, погали го, почувствай тая блажена любов, идваща от сърцето ти, и залей белите дробове около сърцето и в самото сърце, слънчевия сплит надолу, корема, червата, зад стомашната жлеза, бъбреците и над бъбречните жлези, специално с любов, която се спуска от сърцето, и още веднъж корема с всички черва и далака, черния дроб вдясно. Залей го и почувствай тази благодат, която се ражда, когато той функционира правилно.
И отново далака. И усети връзката между него и слънчевата енергия, която протича и се влива през него. И слънцето в слънчевия сплит. Отпусни още веднъж гърдите и междуребрените мускули на дишането. И наблюдавай сега как дъхът се забавя. Става приятен, бавен и спокоен. Фин, приятен дъх. Отпусни бъбреците отново, погали ги и ги обикни от сърце. Виж каква чудесна функция на отделяне вършат, на пречистване на кръвта. Но в същото време те отговарят и за общуването с хората. Довери им се, обикни ги, виж се как общуваш с лекота, как говориш спонтанно, защото се доверяваш. Доверие, което сега тече през бъбреците ти. Довери се и на половите си органи надолу. Матката, яйчниците, тръбите. И почувствай своята женственост, своят нагон, който се прелива в творчество, творческа любяща сила. Обикни половите си органи. Залей ги с любовта на сърцето си, която идва от безкрая на душата ти. И усетила това творчество. Почувствай как то нежно погал във всяка клетка, в цялото тяло. Активира дремещи мозъчни зони и носи свежест и радост. Защото какво е живота, ако не си творец? Отново обикни белите дробове и почувствай бодростта, която идва от тях. И самата любов, когато тече от сърцето ти. Стани този поток, стани тази любов, идентифицирай се с нея, почувствай се. Това любомъдро присъствие, как любовта знае. Тя познава твоето единство с всичко останало. С целия жив и чувстващ свят и всички съзнателни чувстващи същества. Хора, животни, растения, цялата планета и цялата иерархия на съзнателността, ангелите, светлите същества, цялата божественост. Когато оставиш ума сега и той да се отпусне, при всяко издишване и тялото все повече релаксира. И точно това потъване в спокойно щастие, прегърната от цялата съзнателност, любящо единство, сякаш мантрата на любовта се носи вътре в теб. И ти самата си тази любов, прегърната от благостта на живота. Сега оставила тялото да натежи, да изчезне. Насочи ума си към възнамеряването. Цялото внимание в една санкалпа, възнамеряване. Имам право на нищо неправене. Имам право на почивка. Имам право на почивка. Имам право на почивка. Виж своя живот, ангажиментите, цялото бягане, цялото вършене на всичко. И виж как съзнателно сега решаваш, възнамери да намериш своето време за почивка.
своето време за сън, в който и сега потъваш, но и за медитация. Повече сън в живота ти или съзнателен сън, медитация, сън, в който заспиваш, в който мозъкът ти прониква в дълбока тета и делта честота, в който понякога в живота си позволяваш и просто спиш, защото имаш право на почивка. Както всеки човек има право на почивка, защото си важна за себе си, а понякога съзнателно потъваш в съня. Някои наричат този процес медитация, други нидра, трети автохипноза, четвърти го наричат дълбока сърдечна молитва. Почувствай как потъвайки сега и в живота си, в тези минути и часове, които отделяш за себе си, а ти знаеш, че го правиш вече и ще го правиш. Как тогава тялото се отпуска, умът потъва навътре в едно прекрасно доверие в Бога, в майката природа, в собствената ти вътрешна божествена природа, на безкрая ти от съзнателност, сякаш потъвайки навътре в себе си, привеждайки тялото в дълбок покой, а ума в състояние на пълна релаксация, една тиха молитва и доверие в Бога. Сякаш ставаш част от потока от ангелска светлина и се носиш по този поток, по тази ангелска светлина и ти самата ставаш част от едно фино божествено присъствие. Можеш да почувстваш от позицията на тази божественост, да видиш мозъка си, как сега се синхронизират лявото и дясното полукълбо. Но да почувстваш себе си като нещо повече от мозък, нервна система, телесни системи и тяло, които сега почиват. Дори нещо повече от малко логическо мислене. Когато така релаксираш в тази нидра, в този съзнателен тантричен сън, започваш да чувстваш своята цялостност, тази дълбока центрираност и свързаност с Бога, своята вечност. Външно почиваш, тялото е дълбоко релаксирано. Умът също се е смирил и отпуснал. Заспал е. Но вътрешно, безкрая на съзнанието ти е там и танцува в небесния простор на душата ти, която си ти. Там, в безкрая на дървото на живота, в този поток от съзнателност, това ангелско лечебно присъствие, което погалва и тялото, и ума, и съзнанието, и бита ти, и благославя живота ти, пълна защитеност и обич, едно фино усещане за мъдро познание. Ти слята със себе си, усети как там, позволяваш да си външно да почиваш, да си отделяш време,
за сън или за съзнателен, молитвен, медитативен сън. Как мозъчният ти капацитет нараства от привичните 7, 8, 10% до 12, 15%, понякога до 20, 30% и повече, и повече, и повече. Точно така, като го почувстваш, това спокойно сливане с потенциала си, знаеш, че няма нужда от свръхстарание, просто от по-голямо уважение към себе си, сега проявено като почивка, като разрешаване. Аз си разрешавам да почивам. Разрешавам си да имам време за повече сън, за повече почивка, време за молитва и медитация. Защото ако аз имам щастие, мога да го предавам и на всеки наоколо си. Ако го нямам, съм нищо. Ако имам любов, имам всичко. Ако я нямам, съм кимвал, що звънка и ламарина, която дрънчи, без истинска дълбочина и устой на живота си. Доверие в това себепозволяване. Позволявам си да почивам. Позволявам си да почивам. Позволявам си своето време за почивка. Да. Почувствала как целият ум спира, как тялото се отпуска дълбоко, долови този ритъм на любовта в себе си, който се проявява като фина виделина, която помазва, погалва мозъка и съзнанието ти, която преобразува всеки страх в спокойна радост, която погалва тялото и му дава здраве, божествена виделина, която насища волята ти и прави живота ти изпълнен с благоугодни действия, резониращи с любовта, с теб самата, защото ти си любов. И знаеш, че това е така, нали? Когато почувстваш оня импулс отново да се свръхвлагаш във всичко, да се разкъсваш на части, сега го погледни и се виж как бягаш на хиляди посоки в живота си. Погледни този стремеж от позицията на тази дълбока радост и тишина в себе си. И почувствай цялата суета на това свръхстарание. Как цялото бягане често представлява едно бягство от страховете ти. Сега си позволи да имаш своето време за почивка. И виж как, разрешавайки си го, протича спокойната любов пред теб и залива всяка тревожност. Всеки страх се стапя. И тогава пак правиш нещата, но с по-малко бягане, по-фокусирано и спокойно. Тогава си разрешаваш почивка, позволяваш си повечко сън или съзнателен сън, медитация, разкриване на потенциала си. Тогава ставаш част от божествения поток на радост.
Ставаш част от смисъла, от логоса, който винаги си била. Тогава, каквото и колкото и да правиш, можеш да пренесеш това сливане със себе си, с Бога, с любовта в себе си, в живота си и да бездействаш в действието и да действаш в бездействието. Вувей, бездействие в действието, да живеейки, да си дълбоко слята с любовта, каквото и да правиш външно, колкото и да го правиш. Но от тази позиция, все пак, почувствай нуждата да си разрешиш време за почивка. Ето виж деня си, този, другия, следващия. И как си отделяш това време за себе си, за свои действия, просто за себе си. Когато се довериш на този поток вътре в себе си, знаеш, че имаш право да се обичаш. Някои го наричат здрав егоизъм, но ти знаеш, че това е просто обич към себе си и че когато я имаш сега и във всяко сега от живота си, можеш да я даваш и на другите. Както слънцето дава, защото има, защото просто свети. Така и ти, знаейки, че си слънце, обичай първо Бога в себе си. Защото ти си тази божественост и тогава и я виждай навсякъде в хората, в семейството си, в природата, във всичко и във всеки. Защото тя е навсякъде. Разрешавам си да почивам. Давам си право на почивка. Аз имам право на почивка. Точно така. Виж светлината, която тече през теб. Завърти я, насити всяка клетка с нея. Чуй симфонията, тази музика на обичта. И това усещане за доверие, насищащо, импрегниращо всяка клетка на тялото ти. Да бъде Божията любов в живота ми. Амин. Да. Сега насочи своя ум към вдишването. Наблюдавай как умът ти преминава от дълбоките мозъчни вълни към тета, алфа, бета. Тук и сега. Почувствай тялото си, как се връща, как го усещаш. Раздвижи нежно пръстите си. Поеми си все по-дълбоко и още по-дълбоко дъх и още по-дълбоко. И пусни тази любов да бъде в живота ти. Имам право да се обичам. Имам право на почивка. Имам право на щастие. Върни се тук и бъди щастлива. Благодаря ти.